Здравей, YouTube! Днес ще ви покажа как се прави как се флудва сървър на CS. Този клип го правя само заради това да си изкарам един SMS, да си подновя сървъра. За SMS ще си разберем. Само ще ме добавите в Skype. Ще ви дам скайпа в описанието под-долу от клипчето. Ако някой не знае, под клипчето има едно описание, което там ще си въведа скайпа. И добре, повече да не говорим, да ви покажа как се прави флудване. Ето тук поставяте IP порта. Ето го. Тук пишете, например, нейма, с който нейм искате да влезете, че да флуднете сървъра. Например, abv.bg. Тук пасворд нищо не пишете, рандом да го оставате. На 15 минути оставате. И сега ще ви покажа и кой сървър е и дали работи. Да не кажете нещо. Преди малко го флуднах, само да видя. Ето, да, работи. Да, ще направим така. Ето и аз тук съм админ. Добре. Ето IP-то, дето го сложих на IP порта. И сега ще пробваме дали ще стане. След като въведете всичко, натискате Connect. Изчакате тук да ви се покаже Start Flooding. Ето. Сега в сървъра трябва да има един abv.bg и сървъра да е спрял. Както мисля. Ето, да, abv.bg. И ето сега сървъра трябва да е опалянка. Сървъра не трябва да работи. Да пробваме да влезем. И не става да влезем. Така, дано да съм ви помогнал. И няма какво друго да ви кажа, освен да ви покажа, че съм спрял сървъра. И добре, ето, спрял съм го, давам join game, но не става. Ето сега ще дисконектна. И сега сървъра ще е пуснат. Ето. Сега ще пробваме да влезем. И ето, ще пробваме. И да, ето, както виждате, става. И дано да съм помогнал, пак ви казвам. Това беше от мен.